Загряваме с мача Нигерия и Южна Корея и един пропуск на Аекбени, който граничи с научната фантастика. И какъв пропуск? Направо не е истина. Да не кажа голяма дума, ама това даже Йолов ще да го вкара. Далеч по-точен мерник показа Хасебе от Япония, който успя да нацели. Вижте сами. Ако бях накарал, нямаше да я оцени. Щеше. Този е самурай снайперист. Човек, това ако го гледаш в 3D, направо падаш под стола. Когато пък успеят да вкарат гол, японците празнуват по странен начин. Но не само японците имат зъб на техниката. Вижте какъв шамар заши аржентинецът Хайнце на камерата. Пусни устила. Камерата обича Хайнце. Той не е? Очевидно не. Следват се кътлъци от мача Испания-Хондурас. Топката удря играч по топките. Ау, това боли. Ама много боли. Това нищо не е. Гледай какво му се случи пък на Пике от Испания. Коженото кълбо срещна кожените кълбенца на Пике. Ето тук при центрирането на Емилио Исагире топката удари Жерар Пике в слабините. Какво ти удари? Тя направо го лиши от поколение. Ще понакъцва малко, но ще продължи игра Пике. Обаче ще говори с Бутър го гласче! И това не е краят на мъките на горкия Пике. Вижте какво го сполетя малко по-късно. Сега пък устата на Жерар Пике бе разбита. Завалията, бе! Това май няма да завърши мача жив. Въпросът е дали зъбите са на мястото. Това изглежда сега най-важно за Жерар Пике. Според мен по-важно му е дали топките са си на мястото. Каврата с Пике не спря до тук. Вижте как се завръща в игра. А по трибуните кипеше буен живот. Някои италиански фенове огладняха и решиха да врътнат по една пица. Айде на пиците молим! Насам, народе, прего с козаци! Чичо, а може ли една пица за мен? Но не само феновете огладняват. Вижте какво става, когато огладнееш по време на мач. Какво става? Рупаш, отиваш под ръка. Освен топката, словаците изручаха и жабетата. Ама това е една друга тема. Сквадра Азура! Порка мизерия, мама мия! Между другото, коментаторът Ивайло Ангелов искрено се развесели от отпадането на Италия. Не за сън са готови централните защитници на Италия, направо за пенсия. Следва пробясък и на Радостин Любомиров от мача Нигерия-Южна Корея. Все пак много борба хвърлят футболистите на Република Корея. Те се слагат с това, че никога не се предават, тичат много по терена и общо дето запълват каквито могат дупки. Какви дупки, бе, Джанам? Това да не ти е Цариградско. Всеки футболист на азиатците трябва да бъде минаван по 3 пъти, защото винаги се връща. Застрани се, Радостине, остая деш. Всеки футболист на азиатците трябва да бъде минаван по 3 пъти. Долу лапите от азиатците! Силно се включи и Камен Алипиев. Кедъра! Да, много интересно е да кажем, че Хуан Себастиан Верон е играл 118 пъти стопките, 118 паса, 151 от тях са сполучливи. 151 сполучливи от общо 118. На това му се вика коефициент на полезно действие. За 118 паса, 151 от тях са сполучливи. А когато много ти доскоче по време на матч, правилникът позволява да си отцветяваш чорапките. В серията куриози попада и един куриозен двойник. Обърнете внимание на играча на Словакия Шкъртел. На кого ли напомня? Абе, прилича ми на някого с тази прическа, с тези татуировки. Абе, Рачков, и на мен. На главния герой от един сериал нещо за едни затвори, такова, за едни бягства. Виж ти, Зоe, Майкъл Скофилд избяга от затвора и заиграл за Словакия. Но сега се подвизава под името Мартин Шкъртел. И на финала идва мини-класацията Тренер хит парад. Жестове и реакции на треньорите. Пето място наставникът на Словения Матия Шкек показва 2-0. Може би казва на своите: играем за 0-0. Странна тактика при положение, че Англия вече води с 1-0.
Едно място по-нагоре стъпва треньорът на Северна Корея Ким Джонг-хун. Той очевидно се измори да прави тегели пред резервната скамейка, защото вижте как оплезе език. Третото място е за селекционера на Англия Фабио Капело, който наставлява своите сокротце со благо и со малко попражни. На второ място е френският наставник Раймон Доменек, който загърби прословутата френска галантност. Треньора на петлите очевидно съвсем е изкукуригал след резила на своя отбор. А сега се пригответе за нещо невиждано. Кадрите са от интернет и не са за хора, които лесно се гнусят. Първо място за треньора на Бундестима Йоахим Льов, който търси да напипа вярната игрова схема в носа си. Сега прави малко сладко топченце. Само не ми казвай, че ще го... Ja, wunderbar, ja, das ist sehr gut, das ist schöne. Льов, льов, лили, льов, за целувки любов винаги готов. Каква поредна футболна гнуслящина!